България е една от най-красивите държави на Балканския полуостров. Тя притежава прекрасни планини, изпълнени с чист въздух и незаменима природа, която трябва да опазим. Една от тях е Родопите, която днес ще бъде посетена от нас. Маршрутът ни започва от Пампорово и приключва в Орехово. Времетраенето на целия поход е 3 дни, като постоянно около нас ще се срещаме с приятни гледки и очароващи пейзажи. Ето че след около половин час пътуване от Асеновград достигнахме до първата ни дестинация. Както може да видите, тук е уникално. Вижте облаците колко бързо вървят, защото най-вероятно сме доста високо. Наблизо сме около Пампорово и след малко ще тръгнем по ето това пътче нагоре и нашият поход започва. И така, хора, ако трябва да съм честен с вас, тук е уникално, защото се усеща невероятен аромат на борови шишавки. Ние продължаваме. Очакват ни едни доста високи километри, които трябва да изминем. Така че останете до края на видеото, за да видите дали ще успеем. Ей, хора, не мога да повярвам, че се вижда знамето на Рожен. Вижте, не знам колко добре може да се види от тук, но ето че имам възможността да го видя. Гледайте каква красота, ягоди. Продължаваме да ходим. Какви красиви цветенца има. Гледката тук също е невероятна. Там в далечината се вижда някакво малко като селце или пък може би махаличка. И така, ето ни на първата ни почивка. Както може да видите, доста е красиво, особено небето. Пристигаме тук до някакво поделение. Ето я, хора, кулата на Снежанка. Не знам колко добре се вижда. Тук може да видите тази толкова загранична пътечка. Вижте как вървим по-равно и сега изведнъж започваме да слизаме надолу. Даже тук има ограничение 100 км. Ако минем по този път, ще идем към Париж, Виена, Рома. Змия. На вашите екрани можете да видите как се движат змиите. Е, това вече е хубава чма. И така, ето ни тук след доста продължително вървене. Ето на там е Певсенг, а пък надясно ние трябва да продължим за хижа Изгрев. Ако не сте виждали големи мравки досега, заповядайте. И излизаме тук на една уникална гледка, скъпи приятели. Вижте, долу се вижда далечни планини, къщички се вижда долу, но тук е брутално, много е красиво, вижте само. И тези цветя, мале, жълтичко, лелавичко, вижте какви сини цветя има тук. Хора, искам да видите, що за красота е това. Ето тук може да видите една много красива чешмичка. С много мистериозно каналче. Вижте колко интересно водата минава до камъка и си е изградил нещо като пътечка. Остани даже се вижда зелен мъх. Не знам колко добре, но в тази локва могат да се видят попови лъжички. Е, това цялото как се е откъртило. Ами, хора, аз вече почнах много да се изморявам. Просто не знам. Охо! Вижте само. Какво виждат очите ми? Хижа Изгрев. Ето ни вече на тераста. Мога да ви кажа, че тая хижа е уникална. Вижте само каква гледка има. Буквално аз не очаквах, че ще изглежда по този начин. Особено вътре да видите как е, мале. А, камера. Хело. Както можете да видите, днешният ден приключи. Нашата палатка е готова. Ето може да видите хижата. На екраните се вижда доста светло, но всъщност не е толкова светло. Интересна каминка има отпред. Е там се вижда също залез за един вид. Е там колегата нещо отваря и затваря вратите. Айде, лека нощ. И така, добро утро от нас. Ето ни. Вече мога да ви покажа надписа по-добре. Часът е 6:30 почти и след малко тръгваме. Вижте колко интересно слънцето е огряло дърветата. Това беше хижа Изгрев, една много яка хижа. Чао, хижа Изгрев, благодарим ти за гостоприемството. Сега ние продължаваме нашия път към хижа Певсенг. Ето може да видите
как изглежда сутринта. Слънцето е огряло бърчетата. Ето това е умно решение. Преди да продължим напред, искам да ви запозная с спонсора на това видео. Писнало ли ви е да оцелявате с приятелите си и всичко около вас да лагва до такъв предел, че да не може да се играе спокойно? Това може би е знак, че е време да апгрейднете. Представям ви QGIS Hosting, които са професионалисти в хостинга на Minecraft сървъри и не само. При тях може да намерите хостинг на много различни игри, например CSGO, Rust и даже ARK. И само сега, ако използвате моя промокод YaniBG, ще получите 15% отстъпка от първия си абонамент. А сега да продължаваме напред с видеото. И така, тук се спряхме за една почивка. Починахме около 10 минути, защото ходим вече около час. И тук започва да се показва слънцето. Това са много интересни растения, тип чадъри. Доста са високи. Човек може да се скрие под тях. Ето ни в местност. Айдарски камък. Ето ги глухите камъни, 1920 метра над морска височина. Ето ги, вижте ги само. Много са глухи. Ето хора, започваме римския път. Тук са стъпвали хора преди 3000 години и сега ние стъпваме тук. Винаги се налага и да минем по някоя загубена пътечка. Тук е пътечката за връх Малък Превсенк и няма за щастие да ходим там, защото не искаме да изкачваме. Тук пише чудните мостове, които са надолу. Ние дойдохме от там, а сега продължаваме насам и ще видим някакъв паметник малко по-нататък. Много интересно какъв ще бъде той. Римският път е много красив. Много се чудя обаче как е успял да се запази до днес. Може би защото е в планината, далече от човеците. Отговорете ми долу в коментарите. И така, хора, ето хищата започна да се вижда, но веднага започнаха да ми се възвръщат спомени, защото съм идъл тук преди поне 7-8 години. Ето ги, виждат се. И като пристигнем вече по-нататък, ще ви разкажа още неща, които си спомням. Имаме още около километър. Хора, вижте какво голямо дърво е паднало. Тук има някаква малка барачка, интересна зеленка. Ето тук можем да видим, пише бял бор и наистина това си е бял бор. А пък ето там пише обикновен смърч. Има QR кодове. И така, хора, ето ни вече сме тук. Както може да видите, това е комплекс Певсенк. Ако трябва съм честен с вас, хора, нямам никакъв спомен това да е било така. Помня само, че имаше една беседка с един телевизор, където аз гледах сделка или не. Ето тук има някаква малка къщичка. И даже пише на нея хижа Певсенк. Това ли е хижата? Не е ли по-нагоре хижата? Чайте сега, аз нищо не виждам, но ще зумна до това табло, да видя на камерата. Дап. Ето това пише хижа Певсенк, надморска височина 1750 метра. Параклис Свети Пророк Илия. Управление почивни домове хижа Певсенк. И така, хора, в момента е около 6 часа. Аз се полегнах малко и се поотпочинах около 2 часа, защото все пак доста се изморих. Сега вече отиваме да вечеряме, макар че още е раничко, но все пак утре ще ставаме рано. Искам само да ви кажа нещо. Тук е уникално. Не само, че е невероятно красиво, ами и храните, които предлагат, са просто блестящи. Има тук супер вкусни салатки, фасулчета, пържени картофки с сирене и десертче овче мляко с боровинки. Ако имате път насам, намира се над село Орехово. Така е, оттам дойдохме някъде, буквално там вървяхме днес. Ето ние последно се включваме от 19 юли. В момента сме в палатката ни. Това, което се вижда, е хижа Превсенки, нейните бунгалца. Там се вижда планината. Пожелаваме ви лека нощ и до утре. И така, добро утро от нас. Ето в момента се намираме над бунгалцата, където ни беше палатката. И сега се приготвяме, за да слизаме надолу към Орешец. Ето тук можем да видим слънцето как изгрява. Сега ще увелича, за да може да го видите най-добре. Вижте го колко е красиво. Все едно се появява от някоя планина. Еха, все пак още си е July morning. Ето че дойде момента, в който тръгваме. Можем само да кажем чао на хижа Превсенк. Сега започваме с слизането надолу. Ето го слънцето отново. Този път по-хубаво ще се види, защото
държа камерата, ама малко ме трепери, така че вижте облаците пред слънцето, колко интересно се вижда. Тук е някаква много интересна къщичка, вътре има се едно камина. Явно е било преди нещо, но вече не е. И вече може да кажем официално довиждане на хижа Превсенк с надморска височина 1750 метра. Рекичка! Вижте тук как водата е почистила този камък и е станал като някаква статуя. Ето ги отново големите чудевчета, гледайте какви листа, мале! Ето доближавам. Хора, вижте каква интересна пещера се вижда там. Еха, и отстани си е красиво. Та, хора, ние сега си ходим тук и изведнъж погледнете какво виждат моите очи. Мале, каква красота е! Погледнете само! Оооо! И ето, че най-после от много време не бяхме го правили, но докоснахме асфалт. Let's go! Да, и тук се виждат вече къщичките, а пък тук пише Орехово. И няма по-хубаво от това за първи път да опиташ родопски швепс. До тук приключва нашия поход, който според мен беше много забавен, дори и многото километри, които изминахме. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте, както и да праснете мощно лайк бутона. Благодаря, че ме гледахте, чао и до следващия път!